Всички, аз съм Коко и днес ще играем на Shadow Fight 2. Това е първи епизод и се надявам да ви хареса. Може би ще правя поредица, може би не знам. Ако искате играта, да играем, ще играем. Опа, извинете, това е нещо там. Да, знам как се играе. Деленце. Играл съм и при... О, вижте, вече е коледно. Искам двойна тигрови брат. Файт. Този го знам много. Кенджи. Хайде, Кенджи. Ау. Слепято я. Значи, този клип ще бъде много кратък, около 2 или 3 минути, защото искам първо да ви покажа играта. И в другия епизод ще продължим. Ще се набием сега с Кенджи, ще си видим оръжията. И да, около 3 или 2 минути ще бъде епизода. Кой знае, може и до 1 минута, не знам. Когато приключим тогава. Вече сме до 2 минути, хора. Мисля, че до 3 минути ще свършим. Ти Кенджи. Уина. Уина. А трябва да пише уина. Оръжие, ей, мече вече купуваме. Ама не скъпо. Добре, няма да бием с това нещо. Ще приключа епизода. Исках само да ви покажа тази игра, която снимам в момента. Да, просто исках да ви покажа за какво представлява играта и очаквайте следващия епизод. Не знам кога, сигурно днеска ще направя. Може би на Clash Royale или на Shadow Fight ще направя. Ако се чуете какво стана с Clash of Clans Royale, изтрих я, няма повече да снимам на нея. Не ми се изглежда толкова интересно. И да, общо за това. И надявам се клипа да ви е харесал. Ако така, цъкнете лайк. Ако не ви е харесал, разбира се, дизлайк. Ако сте фен на моя канал, не забравяйте да се абонирате. И това беше всичко от мен. Чао, чао!